Мони, ти ходила ли си някога преди на козметични процедури? Не, никога. Така, сега ще обясня за зрителите, че Мони има 3 прекрасни дечица и една майка, която наистина е много отдадена на семейството, но и една много красива жена с много хубав ген, виждате. Но днеска ние ще се погрижим тя да е още по-красива и да се почувства релаксирала и така, както трябва да се чувства всяка една жена. Нали? Ще се погрижим и за нейното малко бягство, света на красотата и на релакс. Така както всяка една жена заслужава. И в края на процедурата Мони ще каже как се чувства и ще видите и как изглежда. Нали така, Мони? Да. Много е яко чудо. На теб, нали? Просто само готините хора викаш при мен. Да. Не са заслужили. Добре. Аз на Мони казвам. Работен режим. Все едно чуждо тяло пипа. Толкова различно е. Нали? Приятно, нали? Да. Виж колко си хубава. Се прави. Добре, айде оправи се. Така. Как реагира човек? Провеждам курс в момента. Искам да обясня и на хората, че е много по-ефективно човек да се грижи редовно за кожата си, професионалиста да го посъветва за правилни продукти, които не е нужно да бъдат 10 стъпки и съответно е един релакс, който всяка една жена заслужава и така си спестявате пари и от психолог. Защото стреса ни влияе на всякакво ниво в днешно време. Така си почивате, едно малко бягство за себе си лично и се събуждате по-красиви, така да се каже. Нали? Единственият страничен ефект от цялата работа е, че трябва да се върнете след това в реалността. Така че специалиста, който проведе тази процедура, моята очичка, ще ви я представя на по-късен етап, когато тя приключи курса си и ще ви информирам къде да я откриете. За да може да се възползвате от нейната грижа, тъй като Мони, ти как се чувстваше в нейните ръце? Много добре. Много професионално, много нали? Професионално, много стъпки, много неща, много хубаво. Прекрасно беше. Просто... Да. Благодаря. Гадно е като свърши, чакаш за още, свършва се пак. Ще те поканим пак за наш модел.